Здравейте! Днес Самодивски огън празнува 1 март, Баба Марта, 3 март. Културен масовик ще прочете доклад за 1 март, ден на Баба Марта. Четеш и следващата програма започва. Другия. Празникът на Баба Марта в българските традиции е символ на пролетта и носи пожелания за здраве и плодородие. История. Традицията е свързана с древната езическа история на Балканите, свързана с всички земеделски култови към природата. Някои от най-специфичните черти на първомартинската обредност и особено завързването на усуканите бяла и червена вълнена нишка са плод на многовековната традиция, която е била присъща на тракийските и елинските античности. В класическия си вид мартеницата представлява усукан бял и червен конец. Цветовете имат строго определен смисъл. Червено – кръв, живот, бяло – чистота, щастие. Белият цвят на мартеницата първоначално е символизирал и мъжкото начало на силата. Той е цветът на Христос. Червеният цвят е женското начало, здравето. Срещат се и други цветове, които имат своята символика. Синият цвят е свързан с небето и водата. Той е белег на божествената вечност на аристократите. Зеленият цвят е символ на плодородието, възраждане и празничност. Мартеницата включва различни елементи и символи. Сини маниста, парички и други. Следващия доклад, 3 март. Доклад за 3 март. Ден на освобождението на България. Денят на освобождението на България от османско иго 3 март е националният празник на България. На този ден е подписан Сан-Стефанския мирен договор за прекратяване на руско-турската война, който ознаменува освобождението на България. Договорът е подписан на 3 март. История. Освобождението на България за пръв път се чества във Велико Търново. На 3 март нов стил. Първи екзарх на българската екзархия, тогава председател на учредителното народно събрание, отслужва панихида в църквата Света Богородица. На този ден се вдига националното знаме и се поставят венци на паметника на незнайния войн в София в памет на българите, загинали в борбата за освобождението на Отечеството. Вечерта на площада пред Народното събрание до паметника на цар-освободител Александър II се провежда тържествена заря. Гражданите в цялата страна поставят венци и цветя на паметниците на загиналите за освобождението на България. Това са главно войници от армията на Руската империя, както и многобройни доброволци. Такива са и падналите войници от армията. 3 март е дата свята, националният празник на България. Трибагреник, болно нека се вее. Мирът извоюван, нека вечно живеем. Вечно да бъдем признателни към опълченците от Шипка, които извоюваха нашата свобода. Нека никога няма война. Да помним историята и да гледаме в бъдещето с дигната глава, че сме българи. Това е нашата артистка на Самодивски огън. Сега да заповяда от Самодивски огън Росето при мене. Росе, заповядай. Росе, първо, честит празник, честита Баба Марта от мене. Пожелавам ти здраве, късмет и още дълги години. И от колежката Мина получаваш една мартеница. И от мене заповядай с любов. Да си здрав. Благодаря. Следващата жена Елена да заповяда. Бабо Ленче, честито да си жива и здрава, да пееш още дълги години. Заповядай
от мене и от колежката Мина имаш Мартиничка, после и другите жени ще връчат. Заповядай да си жива и здрава. Следваща е Дойка. Доне, честито първо да си жива и здрава. Всичко най-хубаво ти желая. Ти още много години да пееш, да се веселиш. Заповядай от колежката Мина и от мене лично. Да. Следваща е Зоя Янева. Защото тук има изненада направено кошница и той ще се връчи. Янева, честита баба Марта, да си жива и здрава и още дълги години да пееш и да се заповядаш. Благодаря. Следваща е Мара. А ние нашите Мартини с кога ще ги даваме? Аз ще насоча камерата после. Честито баба Марта, да сте живи и здрави, бели, червени, румени засмени. Дълги години да сте се мали така. Мари, честито да си жива и здрава, всичко най-хубаво ти желая. Благодаря. Много години да пееш и да се весели. Заповядай от колежката Мина и от мене. Благодаря. Мерси. Следваща е Теодора. Теодорки, ти като най-младата в Самодивски огън, ти пожелавам много песни да изпееш и много награди да получиш. И всичко най-хубаво за напреди и един ден да нарадваш с един диск с песни. Заповядай от мене и от Мина. Благодаря. Следващата жена е Кунка. Бегам. Ставайте да така. Сега, Самодивски огън, това е артистката на Самодивски огън, да е жива и здрава. Кунки, пожелавам само здраве, винаги да не изненадваш, да си здрава и всичко най-хубаво ти връчваме на майка с любов. И колежката Мина, певицата и тя. Няма днеска на зачи, да си здрава. Да научиш хубаво варненското. Айде от мен, жива и здрава. Следващата е Нелито. И изпитахме. Сега Нелито е направила една прекрасна кошничка с мартиници. Нели, заповядай. С любов искам да вържиш на всички твои колежки мартиници и всяка колежка да си вържи на колежка мартиници. Първо, заповядай да се жив и здрав. Благодаря. Това е на съпругата ти. Благодаря. Ела да ти дам и аз мартиници. Специално от мене и от Мина. Заповядай с любов да си жива и здрава, да пееш дълги години. Сега вържи на твоите колежки и твоите колежки да се вържат на тях. Айде, насочвам. Айде. Аз ще ги раздавам без да ги вързвам. Както решите. Весели, червени, весели, Тук направо да дърча тук. Няма да връзвам вече. Аз ще навикам вас. Вас ще навикам, ще навикам там. весело за смяна и пак да правим баници. Да не забравиш да дадеш на съпруга, че ще й дам бе как. специално за нея ходеха да е. Да. Да си жива и здрава. Докато тече раздаването на мартиниците, аз искам да прочета нещо.
Цвети за здраве. Носят и маля отеха. Здраве за двечица в ти. Били за болката твоя. Можеш ли, маля, прости? Чакал го, маля, да цъфне. Лягно с надежда вода. Били за твоето здраве. Дето по мене стопи. Тъжно ме гледа гората. Дето и китката взех. Пази си, мали, децата, както ти мене преди. Гората всичко прощава. Силна е, пак ще роди. Велико е от след време. Моят син ме ще цари. Моля да заповяда при мене. Моля, заповядай. Благодаря ти, мила. Първо, честита баба Марта, да си жива и здрава, защото след 5 месеца ще правиш юбилей 80 години, а пък аз след 30 дена прави юбилей 30. Да си жива и здрава. Да, заповядай се на Мартиница с любов и от колежката ми. Благодаря. Следваща жена да заповяда Златка. Мерси. Златке, честита баба Марта, да си жива и здрава, всичко най-хубаво на семейството и дълги години да пееш. Заповядай от сърце, от мене и от колежката. Следваща жена Виолета. Били честита баба Марта първо. Всичко най-хубаво да желая, здраве, късмет, любов. Заповядай от мене и от Мина да си жива и здрава. Благодаря. Благодаря. Следваща жена Иринка. Заповядай. Иринки, първо честита баба Марта, пожелавам ти здраве, късмет, всичко най-хубаво семейство. Заповядай от мене и от Мина Марта. Благодаря. Мерси. Следваща Иринка. Иринче, честито първо баба Марта. Само здраве ти желая и да направиш своите юбилей. Заповядай от сърце от мира. Следващата жена Станка Янкова. Честимо да си жива и здрава, цялото семейство, всичко лучше, заповядай от сърце от мене и от Мина Марта. Благодаря.